Сега ще го кажа, но ти не искаш да си щастлив. Ни не си виновен, не си грешен. Ако ти сега не можеш с мене да почнеш да кажеш Харе Кришна, Харе Кришна, Харе Харе, Харе. Но това, което имам предвид е ти сега да отпуснеш душичката си, пуснеш една музичка и си кажеш аз днеска ще се радвам. И отсреща, ако е толкова, искам да кажа, че това съм аз. Като почна, сега трябва да правя йога, сега трябва да записвам клипче, сега трябва да хода в някой храм тук, Бали. Не, една торта, моля. И това в нас, в теб, не иска да е щастливо, разбираш? И това нещо вътре го хванеш и да му кажеш, ела тук да те целувам, много те обичам. И те пускам. И айде до вечера на танци.